Нова протестна акция организираха жителите на врачанските села, останали без захранване в коледните дни. Недоволните се събраха на Железния мост и блокираха движението в двете посоки. Хората от Власатица, Бели извор, Нефела и квартал Колата преживяха истински ад по време на празниците. Лишените от електричество останаха на студено, на тъмно и без възможност за домашна коледна трапеза. Семействата с малки деца трудно преживяха, в много домове изгоря техника. Истината е, че правим този символичен протест заради това, защото от дълго време, не само това, вече приля чашата последните 3 дни. От дълго време енергодружеството си прави майтапи с нас. Непрекъснато спират тока, при най-малкия вятър, при най-малкия сняг, при най-малкия дъжд, въобще, когато е слънчево, пак спират. Ежедневно имаме по 2-3 секундни изключвания. Затова сме сигнализирали. Никой не реагира на тия проблеми. Имаме много клони дървета, които са вплетени в жиците. Даваме сигнали, не реагират. Имам маса стълбове, които са наклонени, не реагират. И заради това вече последните 3 дни, да нямаме 3 дни в продължение на над 30 часа ток, това преля чашата и заради това сме тук. Искам нещата да се оправят, но не мисля, че ще оправят от тия хора, които са тук. Аз мисля, че държавата като цяло е абдикирала от проблемите. Вчера недоволните се събраха пред офиса на оператора във Враца. Никой от ръководството не дойде да ги изслуша, да обясни естеството на аварията, да заяви ще има ли трайно решение на проблема. Останахме крайно разочаровани, сподели кметът на село Власатица. Качихме се горе, отидохме и един от полицаи попита за някакъв от енергото, някакъв началник. Тя вика, той го няма тук. И той каза, говорих преди него 2 минути. Аз сега ще го намеря. И ние влизаме и той вика, какъв е този протест, за какво сте вие тук? Викаме, излезете пред хората и ги питайте за какво сме тук. Неадекватни отговори ни дават. Паднали дървета на 20 метра от далекопроводите. Аз викам, елате в село, обиколни всички гори, няма едно паднало дърво. Как точно нас ще падне дърво? Така че с вас днес сме тук и без разрешение от АПИ, които ни забраниха. Въпреки че от АПИ забраниха на хората да преграждат платната, недоволните го направиха. Въпреки предприятата днес крайна стъпка, хората нямат надежда, че ще се работи за трайното отстраняване на проблема. Оптимисти ли сте, че след 2 дена протести ще има ефект? Със сигурност не. Няма да има никакъв ефект. Според мен. Не. Нищо няма да се оправи. Те даже спреха движението и ги отбиха тук да няма тап. Точно там. Всичко се планува, всичко се изчислява и това е. Не вервам. Файда никва. Докато не падне всичко, не падне правителство, не падне всичко, няма да има управия. Тази държава нищо няма да се оправи. А сега с еврото още по-зле. 614 лева ток. Моя ток. Добре ли е? Много добре, нали? Независимо от песимизма, жителите от потърпевшите населени места няма да спрат с протестите до нормализирането на обстановката с електрозахранването. Той сме, даже ще подадем и жалби в КЕВР, които за това прекъсване на тока. Не знам каква ще е техната реакция, а протести ще продължат, докато не се нормализира обстановката. След като не успяха да отпразнуват Коледа, недоволните се надяват поне в дните около посрещането на новата година да са на топло и светло и да усетят празничната атмосфера.